Sunianec, rád jsem se subinezel, nula nula předvídat na prvenstvo. A tak komentáře za střešu, da? Jak vidíte, na kraj možná jste vůbec nemohli vyjít. Normal în match să se ogolit în toată ce prietenească sreștă. Момчетата стараха доста, видях, че времето беше много тежко, но те справиха доста добре с това, което имахме като противник срещу нас. Видяхме един отбор, който беше перфектен според мен в тактически план. И нашите футболисти показаха добре неща. Доволен сте от това с изпълнението на вашите тактически задачи? Да, напълно. Момчетата се представяха много добре. Просто в крайните минути явно доста тежкото време, така ни попречи да запазим ритъма, който имах в началото. Какво е състоянието на Даниел? Ами ще разберем утре и в други ден, когато мина преглед, има проблеми с рамото при едно от паданията, което имаше. Няма да го споделите, но как главата ми вече ясен ли е състава за Славия? Разбира се, имаме нашите виждания за това, кои ще излезат и ще играят, но всичко зависи от работата, която имаме през седмица, която ни предстои. От доста време отборът ЦСКА не е играл пред 10 514 зрители на официално представяне. Как бихте отговорили на всички тези, които цяла седмица и цял месец говорят против? Знаете за какво става? Никога не съм се наемал да отговарям против който да било. Ние сме свободна държава с хора, които имат право да изразяват по свой собствен начин това, което мислят. Това, което направиха феновете днеска, не се е случило много отдавна ми се в България, на приятелски си матч, да напълнят до така степен стадион, че се чувстваме така се едно играем в Лига Европа в елиминационна фаза. И аз им благодаря за тази подкрепа на феновете, защото ние имаме нужда от тяхната подкрепа във всеки един матч. Имате ли още въпросителни около титулярния състав? Разбира се, винаги има време до матча да променим това, което имаме като виждания, начина по който ще излезе и ще играе отбора. Но в общи линии момчетите стараха изключително много през този тежък месец на тежка физическа работа и на матчове, които изиграхме, така че имаме така варианти за матча, който предстои в петък. Росен. Понеже първенството чука на вратата, готов ли е вече ЦСКА с наличния потенциал и футболисти да стартира успешно според вас? Това ще разберем като започне първенството. Мога да кажа, че момчетите стараят много, че тренират много добре и се представят на добро ниво. Някакво развитие минаха 2-4 часа вчерашната пресконференция около централа на нападател? Не, вие ще си първите, които ще разберете, ако има нов човек в отбора, конкретно и ти дори. Но на този етап това са футболисти, с които разполагаме и с които ще започнем шампионата. Задължително на 100% да дойде такъв или? Хубаво е да дойде. Росен. Аз моля да ме извините, закъснях малко. Мистина, разбира се. Да помогна, ако се наложи, може би се повтори, но все пак дедо ми за тази постоянна контрола срещу единственото на отбор от елита от Италия. Казах на вашите колеги, че отбор, от който имаме да учим много в тактически план. Видяхме толкова добре подреден отбор през всички 90 минути, в които те не направиха почти нито една грешка. Всичко, което ни създадахме като ситуации, беше плод на индивидуалните действия на нашите футболисти, на добрата работа, която имахме като отбор. И може да съжаляваме, че не успяхме да вкараме така положенията, които създадохме. Фичо. Доста отбори предпочитат в подготовката да играят с почти аматьори, 2-6-7-8-0. Ние обаче играхте с стойното на море, Легия, Интер, Удинезе. Това е определено тия летвата. Абсолютно смея да твърдя, че в тези матчи може да научим много и ние видяхме неща, които на този етап бяха нови за нас. Срещнахме се с отбори и треньори, които имат изключително голям опит в световния футбол и които са доказани като имена. Това за нас няма как да не е нещо добро и ние може само да се учим и се радваме от тези мача. Просим. Не знам дали би било дума, така да го знам. Просто, но все пак отбора на ЦСКА и марката ЦСКА и историята задължава винаги да се гони победата. Първото място по титли и участие максимални връх на Европа. От позицията на това, че ЦСКА е това ЦСКА сега, след този тежък период, който мина, това ли е целта за ЦСКА? Целта винаги е. Въпреки всички останали отбори. Въпреки всичко в държавата, ЦСКА е именно това голяма марка, защото винаги се е целила в най-трудните неща в футбола. Ние искаме да бъдем добри, искаме да покажем, че имаме стойностни футболисти, че разполагаме с добър отбор и да радваме тези фенове, които дадат и ни подкрепа във всеки един момент. Видяхте, днеска бяха над 10 000, което за мен е нещо невероятно.
И аз им благодаря за невероятната подкрепа. Призовавам ги на първия мач да напълнят стадиона, да ни подкрепят по начин, по който могат да го правят само те. По този начин ще ни дадат допълнителен стимул и подкрепата за нас е нещо безценно. Харусо. Понеже Христоян е като личност, като треньор на ЦСКА и лице на ЦСКА, и понеже все още има хора, които вероятно не искат да харесат това ЦСКА, нека така се израза, обърнете се, ако искате да кажете нещо на тези, които са отделени в момента от тази огромна маса в момента. Всички, които ни подкрепяха през миналата година, всички, които бяха с нас през тези трудни мачове, които изиграхме, нека да дойдат да подкрепят любимия си отбор и да разберат, че всички ние заедно може да направим нещо такова, което да остане така завинаги в сърцата на всеки един от нас. Фичо, и след това Николай. Какво състояние е тревното покритие? Знам, че то бе подменено. Напълно готово ли е? Тъй като доста кратки срокове. Перфектно, както виждате хората, които са го направили и които ни дават възможност да играем в футбол, който искаме на това супер тревно покритие, мога да кажа. Ни дават допълнителни опции, защото да не се връщаме назад години. Терена беше голяма пречка в някои от мачовете. На този етап всичко е перфектно. Никола. Господин Янев, поведен престижен резултат за ЦСКА, имаше редица такива в контролите. Имате ли опасения обаче, че преди първите три мача срещу Славия, Верене, като ти все мачове, които всички очакват ЦСКА да спечели с лекота, футболистите ще имат правилната нагласа, тъй като тези добри резултати дават едно повишено самочувствие и ще разговаряте ли с тях така насок? Ние не очакваме да печелим с лекота, очакваме да печелим след като се борим, след като се раздаваме, след като покажем по-голямо желание от противника. Работим в тази насока и знаем точно какво ни предстои, знаем какви са очакванията към нас и надявам се така да ги оправдаем и да покажем на хората, че сме свършили доста добра работа в тази подготовка. Петър Иванов. Господин Янев, виждате ли отбора вече като напълно готов за битките, които предстоят през сезона? Виждам отбор, който има желание да покаже най-доброто от себе си, който се готви да бъде на топ ниво и който иска да върне ЦСКА там, където му е мястото.